Останете до края на това видео, за да може да видите какво ще се случи след това. Аз ядох. Много лафа тия майче са се управили. От толкова материал реалността са загубили. Замутиха звяра, те не знаят какво са направили. Смел, ще го да тръгне срещу мене. Кой бе, ти ли? Кой бе, кой бе, кой бе, кой бе, кой бе, ти ли? Кой бе, кой бе, кой бе, кой бе, кой бе, ти ли? Кой бе, кой бе, кой бе, кой бе, кой бе, ти ли? Кой бе, кой бе, кой бе, кой бе, кой бе, ти ли? Искат да ме стъпкат, нема да се дам. Те са 100 човека, брата, аз съм сам. За една тайна ще ти издам. Аз съм реплика на Move Motion. Мо стане много страшно, ако звънна настоял. Не, това той ли е? Ще кой друг, ма? Добре. Построи комунизма, аз ще го бутам. Всичките обиди. Колко човека може? Много, това е направено да издържи тонове дърво. Сега ще видите истинския Move Motion. Разбира се. И сега като си пусаш и разбираш, че не е бит спайдер. Добре, наобратно е. Топ. А ние му служихме едни мокри дървета на едното палене, човек. Той сме. Къв си ти е, брат, дори не те познам. Пък разправяш с кой къде и какво съм правил. Повечето от хората знаят ме като това, дето на батали римите ги е крал. Повярвай ми, ще стане много страшно, ако почна си ги пиша сам. Същия съм, брат, не мога ме объркаш. Знаеш, като влезна, че е време да си тръгваш. Цветовете между другото са много еминентни. Да. Студено. Доста черно, студено, да, такова индустриално, брат. Да, точно. Кой бе, кой бе, кой бе, кой бе, кой бе, ти ли? Кой бе, кой бе, кой бе, кой бе, кой бе, ти ли? Кой бе, кой бе, кой бе, кой бе, кой бе, ти ли? Кой бе, кой бе, кой бе, кой бе, кой бе, ти ли? Припев, то стана тъпия припев.